приятели, днешната дата е особена, не защото е официално обявена за национален празник. Официалните празници затова са официални, защото ни извират винаги от сърцето. Този празник обаче е особен. Както казваше Тончо Жечев, това е българския Великден. България възкръсна преди 139 години. Ние още не можем да разберем какво чудо се е случило преди 139 години. Един народ, който беше изчезнал от картата на Европа, от историята за близо половин хилядолетие. За българи не се чуваше и не се говореше. Смяташе се, че те са изчезнали, както са изчезнали античните народи. Когато разни пътешественици преминават през нашите земи, включително тук в Пловдив, те са очудили, че виждат някакви хора, които говорят странен славянски език, облечени са със своите шевици, работят своята земя и въпреки тежкото варварско юго продължават да славят своя Бог и своя език. Българите бяха отписани от историята, българите бяха отписани от съдбата и българите бяха отписани от Европа. Поради тая причина, когато преди 139 години българският народ отново излезе на картата на света и мощно показа, че иска да бъде отново това, което винаги е бил центъра на една култура, мощен народ в икономическо, социално и всякакво друго отношение. От тогава до сега, 139 години, на нас не вменяват вина, че сме това, което сме. Българи. Че сме православни, че сме славяни и че, разбира се, дълбоко обичаме тази сила, която ни спаси, на която ние сме дали култура, а тя ни даде най-важно да бъдем отново това, което сме. Свободни хора. Преди 139 години никой не мислеше, че отново на тая територия българина ще изправи снага след 500 години пожарища планета, след димящите развалини на Батак, на Берожница, да не забравяме планетата на Стара Загора, Нова Загора и Шипка. Но българина се изправи отново и, както каза дядо Вазов, тази свобода не ни е дана. Ние я заслужихме, но проблемът е, че сега трябва да я заслужим отново. Защото свободата не се дава веднъж. Свободата се воюва всеки ден. Свободата се отстоява всеки ден. Защото народи, които не се борят за своята свобода, са осъдени да изчезнат. Сега, 139 години след освобождението на България, ние отново трябва да разберем, че ако не защитаваме себе си, собствените си традиции, собствените си ценности, това, което сме, никой не ни е гарантирал бъдеще. Затова аз гледам на това тържеството не толкова като на официално някакво честване. Аз гледам това като на пореден път за отстояване на нашата българщина. За това, че сме българи, за това, че сме горди, за това, че сме свободни и да заявим на целия свят, който май пак иска да ни отпише от сметките си, че тая няма да стане. Нашето бъдеще, нашите ръце оставят. Така че искам да ви поздравя с българския Великден, който се случи на 3 март. Да благодарим отново на нашите брати от Русия, които единствени, въпреки не благодарение, въпреки просвета на Европа, дойдоха и освободиха брат народ. Ние ще чуем за всякакви гадости, включително и на днешния ден. Че те били дошли тук да ни окупират, че това била имперска сила, че тя си правила собствените си геополитически сметки и че някак си между другото станало и българското освобождение. Когато видя един западноевропеец да постави костите си за България, тогава ще имам друго мнение по въпроса.